Предполагаме, че този път ще присъстват около 100 човека. Имаме официални гости, областни управители, тук замобластния. Очакваме да дойде вице-адмирал Пламен Манушев, кмета на община Добричка е тук и други официални гости. Аз съм и организатор, сме много благодарни заради това, че всички тези хора уважиха нашия празник, защото в крайна сметка градинарството е основният поминък тук в Одринци и ние решихме да го направим и това е традиция още преди ние да сме го помислили това нещо, но 3 години го правим така редовно и днес, днешната дата, това е третия градинарски празник поред. Така че надявам се, че всички се чувстват добре и ще бъдат весели. А има ли някаква предварителна информация? Какви ще бъдат наградите тази година? Има ли вече хора, които са с претенции да ги получат? Значи имаме комисия. В тази комисия ще определи кой от продукта е добър, по-добър, най-добър. Ще има, разбира се, призове, ще има и малко шеги, така че ще има такива моменти, но чакаме да дойде председател на комисията и той няма да е от Одринци, той ще е независим. А кой е председател на комисията? Тодор Моралиски обеща да бъде председател, моят приятел Тошко. Колко души в момента се занимават с зеленчукопроизводство в село Одринци? Ами не сме ги броили колко, но тук изложението, което е направено, основно от градинари, има такива, които ни присъстваха, сигурно 20-30 семейства, може и 50, не сме ги броили. Но основно хората с това се занимават, с това се препитават или като допълнителен доход им е. Езовирът е построен преди 20-30 години. Не знам, преди това е нямало езовир. На място на езовира е имало градина, с която са се препитавали тогавашните хора, нашите прадеди. Така че самата местност е така устроена, че в ниската част на Добружа преминава река през нея. Сегашният езовир, който го направиха, всъщност има и положителните, има и отрицателните си черти, но повече са положителните. Ако трябва да бъдем, нали, честни, защото в крайна сметка той и променя малко климата, дава го по-така уравновесен. Водата е на много ниско, плитко извира водата. Самата местност е такава, че извира водата на плитко. Река минава отдолу, от край време е минала река, така че това е причината, че просто така е природата.